Аз ви предлагам, докато сме така на любовна тематика, да се преместим в къщата на Big Brother. Вчера се проведе едно състезание, любовни войни, където трите двойки, Никита и Борислав, Благой и Златка и Мартин и Емануела, които вече са навън, но както и да участваха. Участваха, Албена Волева ги интервюираше, така зададе им някои въпроси, за да определи доколко се познават, доколко са създадени един за друг. Тя не зададе еднакви въпроси. Различни ли бяха? Не бяха ли всички с запознанства? Как се запознали? Как се започнали нещата? Може и ние да направим една викторина. Кой от тези три двойки е имал секс на първа среща? Я пусни едно запитване в Инстаграм. Аз съм готова да отговоря веднага, но нека пуснем запитване. Добре. Кой имал секс на Видяхме една такава игра, в която Благой и Златка бяха коронавани като... Не, те бяха три игри. Те бяха най-различни. Физическа, интелектуална... Една игра в три кръга, да. И за откровеност. Но след трите кръга на тази игра, те бяха избрани така за двойката, създадена в рая, дет се казва. Докато големи дразги се създадаха между Никита и Борислав. Те бяха свързани с най-вече с първата игра, която беше на тема познаване на думи. На тема обща култура, на тема такива по-елементарни познания за света, който ни заобикаля. Боби беше доста остър и така доста дълго и киселя на Никита. Нон-стоп и набиваше канчето как може това да не знае, как може онова да не знае. Ама той през цялото време киселя Боби и се държа. Нямам предвид в играта, сега ще поговорим Криси, но иначе като отношение към нея, малко грубовато се държи според мен през цялото време към нея. Сега, първо да ви кажа, влизането на Боби, не знам, аз понеже го познавам, даже съм го защитавала в един... при едно от неговите участия. Симпатичен персонаж. Аз също мисля, че е симпатичен. Сега, с неговото влизане, първо, ситуацията в къщата е много променена. Искам да кажа, че Благой и Златка, те просто демонстративно, те си лягат в едва ли не с кокошките там, купона продължава непрекъснато. Ама е демонстративно. Демонстративно. Аз мисля, че Благой е с малкото искрени хора в тази къща. Защото в една от игрите той каза честно, аз не мога да гарантирам, че ще бъда с тази жена до края на живота си. Аз твърдя, че нашата връзка е започнала, нали, някаква симпатия, минула е през страст и в момента ние сме партньори. Това всъщност беше, което обиди най-много Никита, защото всички останали... За Боби, да, не за Боби. Извинявам се, за Боби. Всички други се тупат в гърдите, наричат се маце, муци, кълнат се в любов, а също са изключително фалшиви. Той беше невероятно откровен, което предизвика нейния Ахилов гняв и беше единствения, който се възмути от изключително ниската обща култура на Никита, която не може да се сети кой е гениалният художник, холандец, който си отрязал ухото. Да не говори за Златка, която не знаеше, че Доналд Тръмп е президент на Америка. Това обаче не предизвика Хиловия гняв на Благой. Но това, че той непрекъснато и не бива канчето и всички казват, той е много агресивен, не, това е точно доказателство на думите му. За Боби? Те са бизнес партньори. Аз обаче не съм съгласен с теб, Криси. Защото за разлика от това, което направиха Мартин и Емануела, без значение дали е част от договора излизането или са преценили спонтанно. Според мен 98%. Окей, това в случая не е релевантно, но... Те излязаха навън да си уточняват отношенията. Нищо подобно. Добре, няма да кажа. Докато, според мен, това, което прави Боби, той влезе за да я подкрепи, защото видя, че тя е по-лабилна, че има нужда от подкрепа, от рамо, от някой да така да я вкара в релси. Според мен, това беше първите няколко часа. От тук нататък... Клич не я подкрепи. А хора, вие се правите нещо. И не мисля, че това е подхода. Тя намеси него. Личния му живот, личния и живот, намеси се в личния живот на други хора, с припомняне на някакви факти, някакви неща. Той влезе и сто пъти и каза, че това е простотия. И аз наистина мисля, че това е простотия. Ама Криси, аз съм съгласна, Боби ми е много симпатичен на мен и винаги ми е бил и през годините наистина. Но влизайки за да я спаси, за да й даде едно рамо на любим човек, той каза 200 пъти каква простотия е направила. Тя се извини 1000 пъти, след което я риташе по кокълчета непрекъснато. Тя се възможно е застанала в грешките, които прави. Точно така е спаси.
Точно така е спасил. Защото тя тръгна по една много наклонена плоскост, а именно да вади някакви скелета. Тя щеше да бъде изгонена, ако не беше влязла. Той спаси, но не беше нужно после да го казва 100 пъти как е влязъл, за да я подкрепи, как винаги е бил, поема ударите пред нея. Тя продължава да не разбира. Тя продължава да не разбира. Или помагаш и го правиш, или не го повтаряш 100 пъти, какво си направил. Значи в Big Brother няма как да не се види това нещо. Може би ако е отвън, никой няма да разбере какво той говори с нея. Но тук с 70 кусор камери няма как да не се види. Плюс това ти знаеш много добре колко са печени, да използваме тази дума, хората, които работят и самия Big Brother. И много добре знаят какво да изведат като идея, за да може да се направи това, което ние гледаме всяка вечер. Аз трябва да ви кажа, че след като излезе мой абсолютен фаворит Яя Роянов, също както Тодор Славков, страшно много се радвам на Гъмов, който обаче като че ли вече не е толкова в полезрението, докато се вихрят тези любовни войни. Трябва нещо друго да отбележа. Аз преди седмица-две се изказах изобщо не джентълменски за Албена Вулева, което не ми прави честно. Трябва да ви призная, че с нещата, които тя коментира с поведението си, ми става все по-симпатична. С това, че си има някаква позиция, отстоява си я, държи се по един същия начин. Изключително обективна и... Всички ще дойдете на моето мнение. Значи аз тук категорично ще се разгранича, защото никога няма да си променя мнението за Албена Вулева. И тук пак ще цитирам Боби. Защото знаваш ли лично? Работила ли си с нея? Не съм работила, надявам се да не работя. Виждала съм стоя. Ако искаш... Добре, нека да кажа това. Тя, т.е. той и припомни какви лъжи тя е говорила за него. И тя каза ми какво от това. Защо път тръгна така на остро? Аз за всички съм говорила гадости. Това е нещо, което не мога да толерирам. Не можеш да говориш лъжи и след това да кажеш, аз съм на друг етап, аз съм много интелигентна и така нататък. Аз не харесвам Албена Вулева и го казвам. Напротив. Тя претендира, че е интелигентна. Тя е може да постави всеки на мястото. Вчера успя с Жоро, даже Никита е заподозря и каза, сега отива да каже на Жоро какво си, на гримьор Жоро беше, нали? Не, Жоро е Цецо. Божичко Жоро, съжалявам. Да. Тя е първа приятелка с него, това също е твърде показателно. Но имаше някакъв разговор, какво харесва, какво не я харесва, не харесва в него Боби и тя тръгна към другата стая и Никита веднага каза, сега отива, за да му вмени какво е мнението ти за него. Което се случи точно така. Тя е много добър манипулатор. Тя може да обърне нещата в къщата така, защото е интелигентна, разбира се, че да обслужват нея и нейния интерес. Казвам, че е интелигентна, но поведението е неморално. Има неща, които не могат да се забравят. И етикета сигнално жълто е репутационен при нея. Казвам, окей, сигнално жълто е нещо друго. Приеми го това за роля. Не е така. Ако за теб кажат някакви супер гадости, обаче някои да ви върна на мъжете, които влязоха в къщата. Че трудно. Няма тя признач, нищо вярно не е имало за Боби. Нищо вярно. Може ли да ви помогнат така, да се успокоим? Искам да кажа, че според мен мъжете, които влязоха в къщата, един я влязал да бъде стена, да я спасява от нещо, другия да изяснява любовните взаимоотношения. За мен това всичкото е реклама. Всеки влиза в тази къща, за да си направи реклама или да спечели някакви пари от това. Така че тук няма чак толкова голяма романтика. Ти какво мислиш по този въпрос? Аз ще ви кажа какво мисля, обаче преди това ще ви кажа какво ще видим след рекламите. Но Доди ли е рекламата? Доди. Ще видим Ромина Тасевска, Мис България 2010-та. Маги Сидорови среща с нея. Тя е с чисто нова визия. Една от най-красивите ми миски, много интелигентно момиче, което някакси така много сянка на другите миски. Много е красива това миски. Ти сега, защото Тасевски бил в Левски, вече веднага някакси не приемаме неща. Нали?